Здравейте, аз съм Поли Неткова и играя Габриела Сангвинари във филма Наследника. Здравейте, аз съм Виктор Стоянов и игра мъжа. Ами всичко беше голям купон, нямаше нищо предизвикателно всъщност. За теб чакане. За мен беше предизвикателно чакането, да. Определено. Аз не съм актьор, за мен беше нов експириенс, различен. Беше ми забавно да играя с половинката си, няма да отричам. И да, надявам се, съм се справил добре. Може би беше предизвикателно, ако изобщо имаше нещо, бяха нощните снимки, но аз забелязвах от себе си, че към 4 ме избива някаква енергия и започвах тогава да се тръшкам най-вече и да се забавлявам, така че... Да, и аз го наблюдавах. И това се преживява. Не, много по-трудно е според мен, защото трябва да се абстрахираш от факта, че се познавате толкова добре и че реално в момента той те вижда в коренно различна светлина, докато когато снимаш с колега актьор, той не те познава, не знае какъв си, що си и приема всичко тук и сега, докато половинката ти, не знам всъщност ти как си бил, но аз си представях как той кринджва много, защото ме вижда, че правя нещо съвсем различно от мен. Нямаше такъв случай, смисъл. Не съм кринджво, имам предвид. Не ми беше странно, не знам. Да, представяш си в такъв контекст да му е било, да бе, това е моето. Да, аз имам такъв експириенс, въобще не мен нищо изненадващо нямаше за мен. Да. Силна, кръвожадна и непостоянна. Горд, питом, мазен. Може би, не знам. Би било много интересно да играем врагове. Да, аз мисля, че ще ни се получи повече. Да, това би било по-интересно, защото другото не е за пред хора. Да. На мен ми беше любимо, когато снимахме бала и церемонията и всъщност снимачният процес беше смешен за мен, защото ние трябваше да си представяме, че реално виждаме колегите си, които изпълняват някакви много свещени ритуали и просто камерата ролваше колко сигурно 3-4 минути, докато ние играехме различни неща, такива, доста анимационно беше и за мен това беше много забавно. Да, ето това беше кринджево за мен, когато ни казаха, сега ги виждате да влизат, радвайте им се и ние. На тези не им се радвайте. Тези ги гледайте лошо, тези не са от вашите, тези са врагове. Но имаше една страхотна сцена, в която сме всички възрастни във филма, около една маса, да, всички възрастни. И всъщност тя беше много смешна за заснемане, защото виждаш коскоджабите актьори на една маса, наредени, които си прекарват изключително весело и никой от тях не се взима на сериозно и беше много смешно това за мен. Това беше наистина най-приятната сцена. Да. Ти нямаше там нито една реплика и ти беше много приятно. Имах реплики. Добре, извинявай. Ти си от възрастните явно, що забравяш. Ами така бяха казали другите, там възрастните и младите. Да. Така не го казах аз, някой друг го каза. Бих искала да мисля, че аз също за хората, които обичам и за ценните ми същества, бих стигнала до крайности. Аз бих казал, че мога да бъда ироничен като него. Имаш ли отговор или да започна? Ами аз не помня друг български филм за вампири да имам. Аз съм много впечатлена от това, че млади хора в България са толкова амбициозни и надъхани да се заемат с нещо, което за нашите закостенели нрави и традиции е много голяма хапка и наистина се надявам да има успех. Аз също надявам се и във втората част да имам повече от 2 реплики. Това аз ще го реша. Аз, както казах, вече се подскачах и се джасках през цялото време, така че да мен ми беше като на детска площадка, но аз просто много обичам да съм на терен. Беше изключително жив терена, всички подскачаха освен мен. Аз съм от старите също, колкото и да се опитвам да го отричам. Много беше забавно. Въпреки късните часове, да. Според мен този жанр като цяло е предпочитания от мен. Смятам, че го харесват хора с много развито въображение и с много голямо любопитство към света отвъд това, което имаме на ежедневна база. Хора, които търсят неслучайности и магии и вълшебства в малките ситуации и хора,
които наистина са много отворени към магия. Може да е много чизи това, което казвам, обаче смятам, че фентези жанра се харесва от много умни хора. Смятам, че е за хората, които имат много въображение. Съгласен съм. Евелин Драгу. Защото това е много комплексен персонаж. Има адски много власт и твърде много неща зависят от нея, но в същото време е жена с толкова много власт, което винаги е интересно за игра. Аз не съм актьор, затова ще кажа, че бих играл Виктор. На отговора защо? Защото се казва Виктор. Представи си всички магически вселени, за които сме чели и сме гледали филми, в едно. Продадено. Гледай. Благодаря ви, че ни гледахте. Аз съм Поли Неткова и влизам в ролята на Габриела Сангвинари. Аз също искам да ви благодаря. Аз съм Виктор Стоянов и влизам в ролята на Каспиан Сангвинари. Гледайте ни в наследника от есента по кината. Знам, че не сме си особено симпатични. Но все пак брат ти е виновен за това, че сме семейство. Той, ти няма как да имаш семейство. Ще се наложи Виктор да замине за малко. 80-годишното Соня и 19-годишният ти внук Николай са намерени мъртви. Причина за смъртта? Първоначалната оценка е остра кръвозагуба в резултат на прободни рани във врата и при двете жертви. За мен ще е чест най-накрая да се запознаем. Ще се радвам да ти разкажа повече за нашето семейство и твоя семейен дълг на живо. Искрено твой дядо. Имаш изгубен дядо. Аз нямам дядо. Имаш страхотни дарения, брат. Здравей, Виктор. Толкова много години чакам да се запознаем. Но важното е, че сега си тук. И родът Мордем ще просъществува. Една капка кръв от твоята там долу на листа и ще мога да ти разкажа всичко. Ние сме древен род, аристократичен, но ще приключи, ако ти не поемеш задълженията си. Сега поне ще си потребен за нещо. Еволюцията ни се дължи на болезнени преживявания. Те са проверка за вашата хладнокръвност, осъзнатост, съобразителност и прецизност. Който се умее да запази вярата, волята и силата си, непокътнати ще стигне до финала на игрите. Напомням ви, кръвта на първия е на привършване. За това ни трябва наследник. Във вените на Виктор тече кръвта на първия. Колко неуспешни опити искаш да направим, преди да затрия всички родове? Тишина! Виктор Мордем, според реда на ордена. Ви осъждам. На смърт.